Чакай, мама малика. Маля, пиши. Аз съм зад Петю, Петя. Майте, защото взе да ми лагва от тебе. Защото ние сега правим конгури. Ама... Уау, Петю, какво правиш, бе? Петю! Та пак. Що не ми каза, човек? Спирай, ма казай обаче. Аз аварийни по-чух да свиря. Нищо не си пуснал. Ай, не знам. На средна графика съм, щях да видя. Всякакво веднага ли ще идваш пред нас или? Веднага ли ще идваш пред нас или? А човек, заради тебе стана още по-четите. 22. Тук бивам слизам. Симо, дай му газ, бе. Жека, А? умайна вест сладка. Ще излизаш? Налага се да фърля едно момче до едно място. Няма никакъв проблем. Просто колата му се развалила и... Няма никакъв проблем, отивайте. Отбиваме тук някъде. Аз ще идем да ги настигна тогава. Ще я само да го фърля до едно място и да го изкарам от едно място. Хубаво. При вас има ли сняг? Ти оправи ли колата? Отдавна. Ко караш? А? Ко караш? Даже днес и пружини съм сменял. Гошо? Кара Volkswagen, какво беше? Пасат. А, да. Ама къв пасат? Четворка. Нашия е двойка. Много старичък му се вижда на мен. Иначе бях на вид почти да си го взема. Ей, почва да лагва. Аха. Ко Аз съм става, за бе? пич. 50 пинг. Катя това на другата маги. Качат... Да, качат се на другата, да. Кой зад мене? Ей, Това направи сейф на 5 метра. Петю, и 11 щити. аз съм Всичко ти- някакъв... Жечка, ти летиш тук, бе. Ти летиш направо. Гледам та една някаква зелена точка. Уау, кой? Как, бе? Кой му избухата я, бе? И рязко спираш, бе. Сега гледай, то скъщи го набарам. Кой? Крис? Гела транс. Аз май минавам да карам зад Петю, защото то с Крис много сняга. Пътно зад мене. Мен ми свършва Ей! горивото, ама ще заредя на друга бизнес-станция. Що не спря да зареждаш, бе? После. И аз трябва да спрям. Абе, що ми толкова с висок пинга, бе? Колко ти е? 50. Има 58. Жечко, аз затварям, бе. Моят 99. Хубаво, няма никакъв проблем, ай. Ай. Абе, един ма босна тука. мати. И аз съм на 16 щити. По принцип, моят пинг върви 40-40. Давай, Марта. Аз съм на 5. Жечко, все пак лагва, не мога толкова. Ади, бе. Какво? 80 карам. Те изпримавам ли? Няма. Повече не можеш ли? Карам 87, 80, 90 вече. И ги се отдълна Ай, за... майка ти. Аз с Той беше, 130 карам ниво и на Внимавайте хора, спрете, той от тук се обърнал. Къде е на завоя ли? Да. Направим на 21. Доволен ли си? Уху-ху-ху! Ам Зиро, що ни иди вече на конвоите? Петя, внимай, изпреварвам. Той вече не е от фирма. Беше в тунела, не можаха да влязат в тунела, спри. Чечко, чакай, ай, минавай, ай. Минай, защото ще съм да се отбивам. Ай, Жичко, лагваш. Много ли? Много. Този пък. Казвам си истината. Мале, давай, Симеоне. Ох, мале, кой се обърнал тук, бе? А не, фъта, лъли, кафе. Много мразя да карам в тунели на конвой. Жечко, внимай. Тебе съм точно. Ти си до мене, не зад мене, тъйч. Да, ама като влезеш в забора. Платното по-точно. Марто, за тебе съм и не влизай в това платно. Вече влях, късно е. Пък и ми гасли камиона, месеца са в другото. В средата.
Най-дясно, най-дясно. Лагио е мамка. Аре бе, Симеоне! Да изпреварвам ли? Давай! И той е Крис. Ми не знам Ай, кой е, качи зад него, ай, карай зад него. Има един тук Много фарат. Марто, гледай къде караш, бе. махва е, Петьо, ти си тъй. Аз карам по... Давай, спират. Караш ти в платното. То са ако ги заби. Ху, Аре, изпреварвайте той, бе. Давай, Петьо, изпреварвай Марио, от кога съм отпуснал гъста, се опитвам да дам път. Жечко, и той много забива и рязко го настигам. И Петьо, и той забива рязко. И да мен Какво не си стана, бе? Гледай какво става. Петьо, место са, наби спирачки, Петьо. И не си зад отдолу. Чакай. Петьо, минам пред тебе. Страх ме от Жечко. Браво, бе, 25. Казах, ще наби спирачки отдавна. Като ще репорта вече. къде е нагоре ли? Да. Не знам да е поне на мен тъй пъзъл. И на мен пока нагоре. Вой! Мразя го това! Мразя го! Него той къде е спрял. Аз сгънах. Петьо, чакай! Марто, понеже много... Мале, как лагна си му. И на мен точно пред мен е много яко ме лагна, зато се забих тука. Петьо, ти не се прави на големия шофьор. Защо да не се правим, да? Защото на миналия конвой видяхме така как помети мантинелата. Имате и на Кой клип ми даже. е конвой, бе? Чакай, че ти като с бляха. Ти пратя клипа, ако искаш? Да, искам да го пратиш. Добре, Жанин Гейм като снима сам как помети мантинелата. Да. Ти че не се прави на големия шофьор. Това, че Волана ми е забил... Да, сега е на кривия космонавт, ракетата му била виновна. И ти постоянно когато не ти е изгодно и казваш, аз завивам тук и удръш хората. Точно пък кой съм ударил, бе? Да ме има на някакъв клип. Добре, Аз те предупреждам да надеш спирачки, бе. Еми аз те имам обърна, така че... Нищо не ти разбирам. И аз те имам на снимка как се обърна. До мен. Ху, мъкнете, ай. И ти ме обърна ета, пък аз те имам снимка. Жечко, то сме манери. Първо ти започваш да се изявиш и после... Да, добре, щом кажеш. Който е с карията. Аз. Ех, майка си да е, бе. Дай се обърна. Ти ще кажеш. Ба. Аре, Симо. Чакай да имаш. Наема. Май не са. Тук, моля, 17 човека. Уй, кой то с главака, е? Ай, си мене, що с класик, къде си тръгнал, бе? Помина с карията, нали? Ми на мен ми лаги, бе. Кням, Мислиш, че на мен ми лаги. по-малко ти лаги, сигурно. Нали си с геймърски комп? Дай заби. Майко! Тя са. Опа! Иди сега го вметаш, откарам на втора камера. Бай! Майко, какво прави Жечко? Тя бе ми убий и ти карам. Те, това не бяха аз, ей. Аз бях. Помети ма той, засечи ма с мирмаркета си и ма обърна. Казах ти, че се обърнеш. Симо с геймърския комп. Базба е лаги. Мале, Дай заби. усетях аз. Той да стипи. Ой, какво да направя сейф, че тук ще гледаш да направи. Един имах насрещу един домат. Те пати бляха от тунела. Който свири, нека да спре. Чакай, спирайте. Спряха от тунела. Ху, мале. Ху. Аварийната са труден. Не дей, бе!
Кой този тук зад мен дитна? То рязко спре. Тута така е. Гледай го този! Петя, засечи го! Мале, то скочи! Скочи с канята! Какво правиш, бе? Оле, го Аз спрем, искам Марсен! да видя какво това спре. Какво прави този кавал, е? Скача с канята направо на помета. Ицо, видя ли го, е? Видях го. Подскочи там. Аз кил стрелата да видя какво става напред. Пуска О, сега един бос. аварийните тука. И карал Бе, то си бързата линия. изчева. Гатята, не. пака. Тата. Хубаво, че сега никой няма до мен и не ми лаги въобще. Има 5 човека, 8 вече. Ей, почнахме да стигаме, Тук почна да ми доста лаги. отунила, бе. Що си от тунелите са проблемите? Почват да изкривават. И свидите много ги притискат. Кой пише да ви бутна? Някакъв резак. Денис Асенов. Да пише ли тихо резак? Не. Много обичам да сядвам точи. Ай да видят тези интересанства. Ох, мале, тунила, като насича... Не искам, ще блъсна някой. Ицо, внимай, това май си ти. Избрай. Има Мартия, къде отиваш напред сега? Какво да правя? Излезе за на пизо. спинчето. Чакай, спря по средата много хубаво. Какво да дам назадна? Ей, те трябва да са бухнали отпреде. Чакай. Правиха се. За какво са спрели? Защото са бяха сблъскали с тунела. Худя, кой това свирчо сега? Какво ми свирчо? Той Ботев е става в тунела. Ботев е на края на тунела. Пред Банк, пред Мирослав. Чакай, сега ще видя. Да, Ким. Спиндерман. Спиндерман. Мале. Един дава назад я влиза към тунела. Олеле, нямам никого дизелче. И капка ли, бе? Имам за 70 км, е бизнес-станцията. Абе, какво става напред, бе? Що сме спрели? И кой има блъска? Не съм те блъснал, бе. Не, само те търна. Не съм блъснал, никой. Ай, само те докосна. Само те близна. Ай, стига толкова. Дори това не беше. Вярно, спрях близко до него, ама... Защото ти ми трябва да са спрели не в фаворитно. Пътя. Защото Само там спря. и другите мислехме, че са на пътя. Аре, бе, за какво сме спрели с автонема? Само един на друг... Моя Даша е Абе, последна. хора, трябва ми много голяма бензинка. На мен резервуара ми е над половината. Много над половината. Виж кой написа? Уергинг? Лагинг. Не го Бучев какво правиш. Спиндерман пише мракия. Айде, бе, сега ако сме спрели в автонема? Един админ не трябва да научите само. Ай. Кой този си включил задната, бе? Чакайте, сега тръгвам. Аз ще имам да зареждам на бензинката. И аз. Ето тръгна и си минам зад Яните и Петя за това. Петя, внимай! Той ти така О, къде отиваш, бачет? На Спирам така. бензинката. Къде си иди? Спира се дразниш, ей! Чакай, Видиш, Айде, добре, представам аз и представаш обаче. аз съм престанал отдавна. Аз ако почна, ти не знаеш какво ще стане. да бе, 90. Но това е само 90 пък. Пък от Зари ще кара с 100. Его той спря. Холоде за какво така лаги, бе? 。
Шофер. Еми... Трябва да зареждам. Напишете му, че трябва да зареждам заради това и бързам, защото сега бързам. Ай, на мен трябва. Ти бърза, защото сега бърза. Ехе. Къде си пиеш, къде си трябва? Близо ли сме до някакъв град да се поправя камиона по него? Течка. Я гледай, остана ми за 3-4 км само. Не. Ну что, Петю, къде отиваш, Петю? Бензинка ви трябва. Това се спрели тук, бе. Ей, Пето, ти не разбра ли, че камиона не върви на бензина, бе? Да. А върви на дизел. Да. Абе, да чакам карам си. Ай, Ходи зареди. до Варна, там е по-ефтина от дизел. Ай, писно се. Ах, мале, гасни, не иска да запара. Да, трябва. Давай, Симо. Така има един с тъпа от... Ето има да кара. Добре ли ти светя? Светиш, добре. А ти пусна извън габарит, не искаш? Аз току-що пуснах. Мале, внимавайте, че те се удариха на Тя бензинстанция. да постъпвайте. Едни педари се удариха на бензинстанция. Симо ме изпревари. Опа! Уи! Тома заклисти. Диджей Писанчо, чакай ме. Тя е заби. Добре, добре. Аз съм близо станцията. Ма аз ти казах си, ма ти мен не ме слушаш. Който е Бъга Буков. Който е зад мене, бе? Зад мене има някакъв със зелена точка, пак. Приятели. Опа! Тъй мигратор. Да бе, дай! Тук не може пак да сядам по черпушките. А та путна, Кой? да не се биве! Кой? Симо! Майка му е така за това. Де отири той? Айде, майка му е там за това. И? Майка му е, нали? Айде бе! Не иска да запали. О, запали най-шетно. Задава Десим са семената Защо? течност. А тай чакам? Тръгвай, айде, диджей. Охо! Лагна ми супер яко. Какво? Какво стана, бе? Какъв як лаг? Аз карам без фарове. Това с... Много се вижда нещо все пак. Той без той ми светят, за какво да карам с фарове. Аз малко тук Парта, като що спря фантом. там? Абе, лагна ме, човек. Изпендака зад мене и той спря. И си пишем. О, не, майка му. Тук педалите чакаме. са спели на пътя. Тук чакаме малко да отмине трафика. Пускава се напред. Айде, дайте газ. Айде! Гаснах. Който е зад мен много сори. Ай, пак угаснах. Стига, бе. Мале, и двамата лагят. Кой, аз ли, бе? Не. Писанчик. Оле, ще се набухам тебе, Марто. Ти зад мене ли си, бе? А, чакай, тук Не, не зад била, Фокса. Тъй са прави. Браво е, добре, че ти пусна. Ай, пак Аз почна. му давам път на този мангал, той не тръгва. Кой толкова, бе? Кой толкова, бе? Гледай, какво става тука. Мале, Марчо. Някакъв Марчо имаше.
Изпреварвам Писанчо. Сега в момента имаш Ицо 2 Санчо, сви са малко, да се обвиняваш в един. Да, Ицо, сви са малко. даже 3. Аз съм го казвам. Те става ли? Охо, много засвил. Стой, аз на мен вече нерцата ми замина. Какво правиш? Как скочи? Чака второто път да види. Ляво. Искаш ли пак? Не ми трябва да тук се табела има. има. Ето като искаш пак ще изпреварваш. Няма да мога. Давай, карай се нормално. Само гледай да ни Оле, пичо лакваш. ми лагва. Чакай малко да намаля аз. Чакай аз тогава да изпреварвам. Давай, изпреварвай. Сви са. Гледай сега, ти като свиш ще ми лагва. Гледай, ай си тър. Стига бе! Ицо, и ти лагиш, Ицо лагиш. Сега не ми лагва. Ама на мен ми лагиш ти. Мен не ми лагиш. Изпреварих ли след маркет? Да. Хубаво. Защото не съм се пуснал дясното огледало. Ооо, тук е Интертранс. И на мен не ме лаги тук. Стани ти лаги. Аз ги настигнах, они са преди. Чакай, угасна ми камиона, не виждам. Виждам вече. Запаля се. Настигнах Диана Транс, Док. Кои са тези с Диана Транс, Как измислени? Диана Кабел, не... Да си ги чувал? Те са едни ямбуски, Диана Кабел. Не съм. Чао. Ти уж си от Белгия, пък знаеш за... Той... О, стига, угаснах! Уникална тъп си, май, а? Угаснах! Ицо, внимай! Блъснах се, угаснах, защото... Запалих, ама... Угаснах, запалях. Чех, но угасна Пускат буксата? Жах ли си? Я, давай газ, бе, човек. Кой бе? Това жак ли, букса ли, USB ли? Бутут. Не е някакъв буков. Ай, пак угасна. Глей го е! Не, Какво направя? ми лагна, Ти ми лагна. Ладно му. Кой е то зад мене, бе? F7 ми трябва. Кой е то зад мене, бе? Стрескам се, бе. Приятел ми е, пък не знам кой е. Това е Спиндерман. Спиндерман е точно зад мене и така ми лаги от него. Пускай дълги, хубаво да виждаш кой има, кой няма. Какво? Пускай дълги да виждаш който има, който няма и да лагаш на другите. Аз съм с дълги. Да е. Чай, че тук тъй нещо, какво стана, що спряха. Влизали сме до някой град. Мюнхен. Зюрич. На колко километра сме? Не знам. Гледам само табелите. Аз спирам и давам F7, защото... Майко! Какво стана, бе? То се бъса, човек. Стреснах се. То спрос ли, бе? Аз дам... Не зави наляво, човек. И се бъснал мантинята, виж колко прос. Аз като спирам да карам, и аз така правя. Стимо къде е? Той май го няма. Да, няма го. Легна ли си? Май да. Що си ляга той пък? Като майка му сестра му е болна. Що си ляга с кокошките? Та. Е, добре, како като и болна сестра му, И ми спи в неговата стая, май. И трябва да си ляга с кокошките, дори и с петлите. На колко километра ви остават до това, до града? Не знам. На мен пока 500, ама аз съм до Лайан. Да, Аз съм... Лион! Леон, хубаво. Аз съм в Штутгарт. Чай си направя това. Назад ли съм или напред? Аз ще дам газ да идя да ще настигна... Значи много назад. Мито целият конвой е тука, бе. Да. Не, бе. Къде бе? Аз ви изпреварих, бе. Значи напред няма нищо, В бе, бе. Штутгарт. В Штутгарт. В Штутгарт. Йохансън там ли е? Чакай.
Еми има 20 човека, 15 сигурно са от конвоя, 10 ай. Не виждам, много са. 19 там. Абе, кома засичаш, бе? Аз дам F7. Що? Не снимаш ли? Снимам. Засечи му е. Кара на зигзаг, аз ще го изпреварвам и он няма засечи 100%. И това, близо ли си до Штутгарт? Ами F7 дал, защото му направи то 100%. Ето го конвоя, бе, сега минават през Штутгарт, ето ги маняци. И какво правят при Штутгарт? Еми, де да ги знам, минават по магистралата, ето ги. Никак не сме гледали мапа, де да знае. То няма лап. В Штутгарт влизат ли? Не, мисля, че го подминават, защото сега ги гледах някъде 3 тройки бяха, така един за друг. Мен ма засече оня кондио. Чакай. Кондио. Не, това са някакви фирми. A&K Company, A&K Company и да, само A&K Company. Как може 100% баш? Бас. Аз имам 1000 км до това, защото аз не съм точно до... И ремаркето ми той е заминало. Да. Карай, качвай го, аз ще го приема. Моето ще го приемеш ли? 75%. Няма значение с колко. 13 е моето. Тя на транс, Ники, ето. Майко, отсъта на транс. Мале! Какво стана, бе? Някакъв от Интертранс тъй се появи, че... Марта, отиде си, бе. О, тук до Диана Транс съм. По Штутгарт ли си? След Штутгарт. След, аз съм вътре. Да чакам. Аз ще настигна. Ами хубаво, аз без стоя карам бърз. Аз съм вече... Ами да, те са Ким Йохансън при нас. Аз лязах от една магистрала. И следах на друга вече. На бензиностанцията хора, на бензиностанцията спирали. Така с клипове към мене Кой дълги, посадица? никой не прави. До сега ако снимаш Зиро, ще да се отказва 100 пъти. Абе, някакъв манак се залепил за мен и не пуска. Това е Диана Транс. Дали да е по метака манджинелата или не? Нищо не виждам. Ау, мъжечко! Пуснах да спиря да му лаги. Ударили са много. Тук има конвой на някакви A&K Company. Само тебе ли ударих? Да, мене удари, ама ударили са много. Абе, аз дали ти пъка за мене, бе? Още един Диана Транс. Аз съм 40%. Димагото ги няма. Ти видя ли ги Димаго? Аз ли? Да. Не Не мога. имаш Диана Транс. Два. Жечко, ти видя ли ги? Димаго. Той между другото, т.е. шефа им беше при нас, оня Цветан Методия. Да, знам, бе. Ти помниш ли го? Аз не помня вчера кой ядох ти. Ето го Кондю, бе, ето го Кондю. Ей, Не знам, то аз ще е преварвам небано, ей. Не дей го блъска, ама. Че... Не, аз... Не, няма го блъсна този път. Как кара, засича ли? Не. Минава си перфектно. Ох, мамо, Мен какво караш стързава. на зигзаг, че едиш клипа. Ето го ме някъде ма помечи преди малко. Ето ги Свирнах тя му. на трансе, те са зад мене. Има някакъв зад мене. Колко са? Двама? Ники 98 да не е изня. Кой? Ники 98. Където е Ники 98, бе? Еми той е Диана Транс. Те пише Ники Диана Транс, Ники Айде, 98. педалчите нещасти, играй газ! Аз карах бързо, ама не съм ударил никой по нея. Дими, не се бутай. Спряхте ли на някоя бензиностанция? Да, След Штутгарт. да. Ого, ето аз подминавам конвоя направо, сега отбивам. Ух, как скочих! Ти си много... Не Аз ли? кажа. Аз ли? Да. Що? Доли там да минеше. Оен. Да. Всичко бива, гледай сега как ще мина.
Идвате ли да ме вадите? А, То не може, бе. То не мой. Вие излизате, тъй, че няма смисъл да... лисица, не забутай. Аз ме настигнах, пък дадах Давай, такива давай, серия. давай, давай. Затова не обичам да карам зад пет, защото някой път насича рязко. Абе, къде си ти, бе? На една бензиностанция шлед Штутгарт, но вече излязаха оттам. Аз минавам тук един тунел. И се Не е имало съмнявам... тунел срещу Штутгарт. А? Не е имало тунел срещу Штутгарт. Значи аз сега минавам по ония тунел, дето бях минали, на бензиностанцията, дето спря да зарежа. Доста назад ме е фърлил. И аз сега ще ме фърли. Жури, че сега ще ме фърли. Дечко, аз нещо направих, бе. Жечко правя. Много рязко спря. 35% съм на камиона. Не, шал. Какво става? Кафето е тук, бе. Ама, Кафето е Буков. Диана Транс, един виждам тук. Поправи тука. Еми, аз знам. абе, давай газ, те, мане ги те. Или аз давам газ в момента, чакайте малко. Аре, Сканио! Не. Еви. То си пък настигнали на мен. Аз ще ме скефи да те видя в насрещното лицо. Да, бе. Добре, бива ли тебе? Майко! Айде! Аз минавам в насрещното направо да карам. Чакай! Аз ли? Той се знае. Ами... Точка клаги тука... Екзотика. Пак угасна. Аре, туп екзотик! Угасна и не мога да въртя влона. Трябва да му отстъпя, гледай го тъпаха и той не набива спирачки, бе. Не ми пука кой е зад мене, Буков Стига, бе. Гледай, то стъпя екзотик, бе. Тя са босне, то състои. Кондио спря, хора. Сега то завой, не знам как ще го зея. Що? Какво? Ми виж го то с екзотика. Опа! Спрях да го изчакам и сега замина всичко. Да ми пейте сладко, сладко, ема под батко.